Годишника на консерватора и за тази година, 2019, вече е готов. Ето го и конкретният момент, за да се срещнем с Николай Облаков, главният редактор и създател на дясната платформа Консерватора. Добро утро и добре дошъл при нас. Сега, какво е важното съобщение, което имате за тази година, което ни казвате този път и в политиката, и по отношение на културата, и от общественият ни живот в този годишник за 2019? То е и заглавието всъщност на редакционно, че ние оставаме гласа на здравия разум, който не залита в някакви крайности, в момента предимно либерални крайности. Мисля, че в това издание сме успели да съчетаваме една гледна точка, която е рядко представена в българските медии, именно консервативната гледна точка, защото има представени какви ли не други, но не и точно тази. Отбелязаните събития, линиите, към които ни насочвате, малко повече информация, още повече, че имате и доста по-голям брой хора, които са включени в изданието тази година. Да, действително тази година авторите са 33, което е повече от миналата година, плюс това статиите са изцяло нови, няма нещо, което да е било публикувано. А преди това наблегнали сме най-вече на събитията от България и Европейския съюз, но сме засегнали и такива от Близкия изток, Южна Америка и САЩ, разбира се. Като най-важните неща, на които сме наблегнали, освен чисто на теоретичните консервативни събития, сме наблегнали, разбира се, на изборите за Европарламент, състоянието на Европейския съюз, както и на местните избори, колкото и да беше малко времето, за да ги отразим. Към събитията отвъд океана, ситуацията в САЩ? Значи ситуацията в САЩ е спомената в някои от статите действително, но то е по-скоро някаква тънка червена линия, която обединява външно-политическите теми, защото не е възможно да разглеждаме външна политика на САЩ, без да разглеждаме в някакъв контекст, примерно отношения с Китай, отношенията с Русия и така нататък. Да. Във вътрешен план? По отношение на страната ни, ако трябва да открим няколко от водещите събития, които са привлекли вниманието и които имат тук, намерили се място и облищата. Това, което казах, евроизборите и съответно как се промени политическата картина след тях и дали тя се запази вече съответно след местните избори, като може би това са конкретните събития, но е хубаво да се види интервюто с него величество Симеон II, което може би дава малко така по-обща картина за последните години на българската политика. Още повече, че се появяват, нали, в края на годината се появяват всякакви класации, определените периоди на определени политици, той също фигурира в една от тези последни класации, мнението ни там. Вие също имате и изследване публикувано? Да, това е изследване, което то всъщност беше проведено по-рано през годината на Gallup International. Първан Симеонов е обобщил данните от него с поднаслов консервативен ли е българина. Така че мисля, че там има доста важни изводи за това дали българина съответно е консервативен и дали го осъзнава, което е по-важното. На фона на някои от тези изводи, правят ли се изводи нашите партньори в целият Европейски съюз? Още повече направи ми впечатление, че тук е засегната, разбира се, и зелената тема, която все повече навлиза и в Европейския съюз. Сега цяла стратегия започва да се развива там, която ето дори някакво влияние е твърде възможно да окаже и върху пакета мобилност, да, който съвсем пряко не писа. Иронично, да, смисъл, да, това ще ни бъде отползвано, но като цяло, със сигурност е засегната зелената тема, но като цяло тази сделка няма да бъде в дългосрочен план полезна за Европа и мисля, че сме успели от две гледни точки дори да го предадем това. И сега, понеже ние преди малко разговаряхме с представител на превозвачите и при тях все още не е съвсем ясно какво точно ще се случи, защото то реално не е и на никого, да, като че ли ясно какво точно ще става по отношение на този пакет. Как се променя светът с стремежите към една такава линия, която да се следва? Нали, всъщност големите в Европа, Франция, Германия, особено французите, нали, които държаха за определени стъпки по този пакет, искаха да бъдат зачетени права на шофьори, да са в по-добри условия, на хотели, настанявания, да се връщат камионите, хората при семейството. И сега в един момент една такава политика за опазване на климата, как може да завърти нещата?
Ами, всъщност, шофьорите аз не съм чул много-много да са за този пакет, така че не мисля, че техните права са кой знае колко нарушени, но по отношение на зелената сделка на новата Европейска комисия, тя просто обрича Европа да изостане както от САЩ, така и най-вече от Китай в индустриално отношение, защото това е чисто самоубийство. Ще има ли така сериозна съпротива по отношение на тези зелени намерения, които се появиха? Да, аз мисля, че в Източна Европа като цяло, начало с Полша, разбира се, която е силно зависима от всъщност своята индустрия като икономика, мисля, че съпротивата ще бъде, да, доста, доста голяма. Целият източен, бивши източен блок от Балтика до Черно море. Това обаче, което става конкретно с този пакет мобилност, дали пък не е промяна в стратегията на действие на някои от европейските институции, т.е. опция за пазарене. Ние ще направим някакви отстъпки и компромиси, които за вас, може би, за вас, вашата икономика ще са добре, под претекст, че са зелени, вие обаче трябва да направите други. Ами аз не мисля, че това е за достатъчно голям размен на монета този пакет, въпреки че е важен, разбира се, и за България най-вече, но не мисля, че е достатъчно голям размен на монета, за да може да бъде приета тази безумна зелена сделка. Но иначе аз и в това студио буквално съм казал, че най-лошото, което може да се случи на ЕНП е всъщност да изберат председател от там, защото не става ясно какво са разменили те, за да имат председател на Европейската комисия. Добре, консерватора, годишника, на пазара ли е вече ли? Всеки След събота ще бъде на пазара, която е нашето представяне в литературен клуб Перото в НДК от 6:30 вечерта. Благодаря за тази информация. Успех и повече читатели. Благодаря. За линията, която представяте в тази годишният за 2019 годишник на консерватора. Николай Облаков, главен редактор и създател на дясната платформа в студиото ни.